Ние бихме се съюзили с всеки. Караколев, какво става? В този парламент съществуват терористи. Терзийски, здравейте! Очаква ли се нова сглобка между ГЕРБ и ПП след изборите? Няма. Как? Николай Денков им се моли, Атанас Танасов. Много жалко сякаш така да се молите, не знам. Ние можем да управляваме евентуално с ГЕРБ. С тази мафиотска групировка, която завзе БСП, не искам да имам нищо общо. Логиката на предстоящата предизборна кампания трябва да сочи, че има такъв народ, че бъде категоричен победител на изборите. Всичко е възможно. Невъзможно е само да се върне пастата обратно в тубата. Ще има ли нова сглобка сега с ГЕРБ? Ще направите ли правителство след изборите? Ако влезете в парламента, Като минат изборите ще видите. ще молите ли пак? Министър-председател, взаимно приемлива кандидатура, излъчена от парламентарната група на ГЕРБ-СДС. С всяка една партия бихме могли да работим. Аз съм бил съвсем. Дразна се най-вече на Киро, защото според мен той е напълно неадекватен. Седмица преди началото на предизборната кампания отново сме в парламента и питаме депутатите, очертава ли се нова сглобка, примерно между ГЕРБ и ПП, както беше в предния парламент, и коя партия с коя би направила коалиция. Нормално ли от ПП да се молят на ГЕРБ за нова коалиция и какви биха били другите евентуални варианти след изборите? Здравейте, как сте? Много ми хареса, като как всичко е 6 за почивка. Няколко думи на края на парламента да кажете, удовлетворен ли сте от работата? Всичко е 6, няма никакъв проблем. Добре, от кое си най-много доволен? От всичко, Къде което сте се направи. така и винаги позитивен. Само няколко думи. След изборите, кой с кого може да направи сглобка? След малко. Караколев, какво става? Здравейте, госпожо Катинчарова. Извинете ме, трябва Само да кажа питам, за изказване. след изборите, една секунда, след изборите, с кого виждате да има сглобка? Не казвам за величие, въобще като цяло в парламента, кой би направил сглобка? Кой би направил сглобка? И вие с кой бихте се коалирали да направите някакво правителство? Не мога да говоря такива неща, зависи колко здрави сили ще влязат в следващия парламент, но на моите и на колегите ми очакванията са, че тази картинка от този парламент ще се повтори и в следващия. Няма да има парламент, правителство няма да се сформира. Вижте, докато всички говориха по време на този ад, в който не можехме да съставим, президента не можеше да състави правителство заради счупената конституция, заради скъсания обществен договор, в който пребиваваше държавата няколко месеца, мнозина от лидерите на парламентарните сили заявиха ясно, че при тази конституция не може да се очаква друг по-добър резултат. Докато другите казваха, че трябва да се поправи конституцията, че трябва да се върне старото положение, че не е трябвало да се пипа изобщо и така нататък, Величие внесе законопроект за изменение и допълнение на конституцията. Ние го обявихме пред журналисти, положихме първите 6 подписа, трябват ни още 54 души, за да може този проект да влезе. При наличие на достатъчно мислещи глави в този парламент, защото ние се обърнахме не към партийните вождове, не към лидерите на парламентарните групи, а към хората, които са се клели като индивидуалности в този парламент, ще служат на интересите на целия български народ. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Ако се бяха събрали 60 души да внесат проекта, защото толкова е нужно по правилник, и ако се съберат 180 мислещи за България народни представители, в този парламент, в рамките още на този парламент, можеше да поправим Конституцията. Добре, Величие, с кого би се коалирал от тези партии, които са в парламента? Ние не се коалираме с партии.
Защото Политики може би или по някакъв друг по начин? отделни политики сме показали, че можем да се коалираме. И то не да се коалираме, да търсим съдействие с отделни депутати от ИТН, от ППДБ, За направихме. всички партии като цяло. За национално значими проекти и задачи за изпълнението ние бихме се съюзили с всеки, стига да е национално отговорно, да не става въпрос за крадене, да не става въпрос за облагодетелстване, става въпрос за защита на националните интереси. За Конституцията до сега искам да заявя най-отговорно 0 депутати. 0 са се присъединили към този проект, който всички казаха, че е в полза на българското общество. И още нещо искам да ви кажа. В момента в парламента се извършва геноцид срещу българската енергетика. Това е срещу българския енергиен интерес. И аз след малко ще изляза и ще го кажа от трибуната, че в този парламент съществуват терористи, които работят срещу енергийната сигурност на България. Един въпрос бърз. След изборите ще има ли сглобка, нова сглобка? Желая да разговаряме, благодаря ви. Караколев, какво става? Здравейте, господин Петков, как сте? Добре. Добре. Нормално. Подготвяме се за новите избори. Това исках да ви питам. Сигурно. Сега резултата на БСП ще намалее ли без Корнелия Нинова или ще се увеличи заради обединението? Ще се увеличи, разбира се. Сега вече сме се Изгонихте я Корнелия Нинова, вече не ви трябва. загонени. Това не е най-важното, което се е случило. Това са просто факти, които някои хора сами си причиниха. Добре, вие с кои партии бихте участвали в управление след изборите за някаква нова сглобка? Да коментираме, трябва да видим резултатите, как да коментираме. Добре, примерно с ПП бихте ли направили, с ГЕРБ бихте ли направили? Вижте, аз винаги, Променяте се когато решението, ваши когато няма колеги Корнелия ме Нинова. питат, ваши колеги ме питат, казвам този факт. Когато беше четвъртата коалиция, всички от останалите партньори казваха, че БСП беше най-надежният партньор. Там нататък, нека да видим резултатите и ще А някои от решението, които е била Корнелия Нинова, примерно срещу ГЕРБ, сега може ли примерно направите коалиция с ГЕРБ? имаме решение на Конгреса относно А ГЕРБ. може ли да се отмени, да има... Ето, Яра пак не спира. няма нищо. Нормален разговор, не сме Да. с приятели. си говорим. Имаме решение на Конгреса, ясно е за ГЕРБ. Няма как. Сега, Няма как да се вземе някакво решение над партиен кабинет с подкрепа на вас, на това ГЕРБ, са нещо. надпартийни Или това вече кабинети, различно? всичко, това е решение на Националния съвет. Аха. Нека, нали, аз за Много това казвам, комисии при вас. естествено, Много от време Националният оно. съвет избира едно, пък Конгрес избира друго. От 130 години. Добре. Колективният орган е важен. Айде да не се кара пиара тук на вас. Караколев, какво става? Терзийски, здравейте. Очаква ли се нова сглобка между ГЕРБ и ПП след изборите? Няма такова нещо. Как? Николай Денков им се моли, Атанас Танасов. Много жалко сякаш така да се молите, не знам. Малко срамно ми се стори това молене и на Николай Денков и на Атанас Танасов. Помните го от трибуна преди месец-два, когато беше това. Сега Николай Денков казва, че може да има такава нова коалиция и така нататък, и така нататък. Караколев, какво става? Може ли да има нова сглобка между ГЕРБ и ПП? Караколев, какво става? Да питам само за 20 секунди, само след изборите, възможно ли е да направите коалиция с някои от партиите, които в момента са в парламента, например? На база всичко това, което видяхме, логиката на предстоящата предизборна кампания трябва да сочи, че има такъв народ, ще бъде категоричен победител на изборите. Вие ще сте първи. Това е новина. А добре, с кой ще направите коалиция? Добре, благодаря, господин Балабанов. Добре, видяхте, уважаеми зрители, каква силна заявка от Има такъв народ. Първо място, знаете, те бяха първи преди няколко години. Партията на Слави Трифонов взе тогава един много добър резултат, но след това се срина и дори се бореше да влезе в парламента. Сега как, като е на ръба или малко над ръба, ще станат първи, не знам. Явно имат някаква тактика, ще бъде интересно да видим дали пък могат да станат първи. Караколев, какво става? Някой да не е наред преди мен. Ами да питам след изборите, възможно ли е нова сглобка между ГЕРБ и ППДБ? Всичко е възможно. Невъзможно е само да се върне пастата обратно в тубата. Всичко друго може да се случи. Аз съм пробвал някой път, като е криза и трудно е. Ами да, възможно е, що не е. Би трябвало поне от идеологическа гледна точка да няма чак толкова големи различия, макар че за мен има големи. Както се убеждавам последните дни, всичко е характеропатия. Те напоследък много са смекчили тона, почка да се молят пак. Помнят Атанас Танасов как се молиш от трибуна. Уважаеми народни представители от ГЕРБ-СДС, много ви моля, чуйте какво ви казвам. По Конституция
предстои да бъде връчен втори проучвателен мандат за съставяне на правителство. По решение на парламентарната група на коалиция Продължаваме промяната Демократична България и органите на партиите в коалицията, ние потвърждаваме готовността си да реализираме този мандат като национален, съответно общ, с парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Готови сме. Чаках, не знам, избирателите им... ДБ и ДСБ са друга бира. Те все пак имат някаква системност тях. Има и ПП. Ние можем да управляваме евентуално с ГЕРБ. Денков каза, може да направим коалиция с ГЕРБ. Живи и здрави да направят. Дано нещо направят, защото иначе много зле. Нищо, виждате. Малко са като изрителното коте и всяко, което се моли, плаче там да се върне някъде в властта, ако може. Не искам никакви такива сравнения да правя, защото те няма нищо да помогнат. Дразна се най-вече на Киро, защото според мен той е напълно неадекватен. И всички ще спечелим, ако малко го поскрият. Мисля, ако може да се удължи сезона, да постои че Асен Василев е адекватен. Да стои по-дълго на корал и така да си дойде вече след като е направено правителство. Тук ли вече или още не се е върнал? Да. Яква вълните. Да, така че дай Боже да, но. Асен Василев е адекватен според вас. Не, няма да ви кажа, махнете се на поне 2 метра. Асен не е гей. Да го духат бедните. Аз трудно мога да преценя. Знам, че много се карахме с него по финансови проблеми, но все пак спорим по същество. Нали, не спорим за, че баща му казал, че по Струма не трябва да има улица, нали, магистрала. Тоест там все пак има някакъв разговор по нещо, което представлява предмета на дейност. ПП и ДБ не са заедно, защото имаше и такива вариации. Казаха, че на следващите избори може да не са заедно. А може ли, примерно, ДБ да е по-подходящ партньор за ГЕРБ или пък ПП да е по-подходящ партньор за ГЕРБ от ДБ? Нали? Трудно мога да кажа, първо аз не съм ГЕРБ. Второ, нали, както виждаш, тук в момента много малко се говори за идеология и за някакви изначални принципни позиции. Говори се по-скоро за решаване на конкретика, която е палиативна към момента. И сблъсъците винаги бяха на такава основа. Нали? Ние така никога не изляхме да се сблъскаме нещо принципно. Да речем, че политика Асен, която налагаше, която беше финансов министър, беше прекалено левичарска. Нали, този спор тук не го водихме, а трябваше него да водим. Вместо това спорихме за други работи. Бюджета от сега можем ли да кажем кога ще се правят, въобще ще се гласува и така нататък? Много е важно да почне работата по бюджета. Аз искрено се надявам да... Народно събрание, не знам дали ще може, докато е изборна обстановка. Няма да може да почне, но все пак така, поне в комисиите, в които аз участвам, имаме едно разбиране, че вече си водим бележки. Тоест, общуваме с министрите, общуваме с администрацията, къде са, нали, примерно, болните места в културата, в туризма, нали, където трябва нещо да се направи, било законодателно, било на бюджетно ниво да се поиска някакво преразпределение. То вече е ясно от сега горе-долу, нали, археология, статута на курортите и така нататък, всички тия неща са горе-долу ясни, поне в нашите сектори. Надявам се и другите да го правят. Да, добре, благодаря. Караколев, какво става? Здравейте, господин Цеков. Ще има ли нова злобка сега с ГЕРБ? Ще направите ли правителство след изборите? Ако влезете в парламента, говоря. Само се смее Андрей Цеков, но ако ПП-ДБ не влязат в парламента, някак да направят злобка. Затова го питам, ако влязат, ще има ли коалиция с ГЕРБ, както се молят техните лидери? Ето сега идва и Атанас. Надяваме се да не се върне. Ето, виждаме го. Покажи го. Здравейте, господин Атанасов. Да не ми пресви сърцето, като ме видяхте. Шегувам се, естествено. Как сте? То сърцето ми е в лявата страна. Разбира се, шегувам се. Ще има ли сега нова коалиция с глобка с ГЕРБ? Вие тук се молихте на трибуната да направят коалиция, когато свърши предното събрание. Като минат изборите ще видите. Ще молите ли пак? Министър-председател, взаимно приемлива кандидатура, излъчена от парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Добре, всички казват така, уклончиво, като минат изборите, ама тогава вече може 100 каручи да минат, както се казва. Господин Дренчев, здравейте. Виждате ли нова сглобка, примерно между ГЕРБ и ПП или пък Възраждане да участва в някаква коалиция? ПП винаги си били в сглобка, защо новата? И до сегашната беше такава. Предполагам, че ще повторят след изборите с едно от ДПС. Едва ли ще Възраждане може ли да направи правителство с някой?
Господин Костадинов каза, че може да сте първа Възраждане политическа сила, сега чух и винаги е на, казвало, че може да работи с всеки, който се съгласи с нашите ясни приоритети. Ние винаги сме ги поставили, едва ли след изборите в 51-то Народно събрание ще има някаква промяна в тях. може да направите коалиция с ИТА, например? Вчера имахме представяне на листите и там казахме, че най-сходни до нашите виждания са Има такъв народ и БСП, т.е. потенциално разговори с тях биха имали най-големи шансове за успех. Да направите 110-115 депутата, друга партия още... Ще повторя това, което сме казвали, може би 3 народни събрания назад. С всяка една партия бихме могли да работим, стига тя да се съгласи с нашите политики, с нашите приоритети. Значи може ГЕРБ, ДПС, ПП, няма проблем? Теоретично да, на практика не го виждам. Някакво споразумение да подпишете? Задължително, ако се стигне до нещо, трябва да е подписано черно на бяло, иначе е несериозно така, както тръгна с глобката преди с някакви давайте да дадем, пък после ще видим. Никъде не стигнаха. Трябва да видим изобщо дали ще влязат в парламент. Аз съмнявам в това. Съмнявам се, че ще успеят. Караколев, какво става? Здравейте! Ще направите ли нова коалиция с ГЕРБ сега след изборите? Какво? Ще правите ли нова коалиция, нова сглобка с ГЕРБ след изборите? Не знам. Не знаете, още не сте решили. Здравейте! Очаква ли се нова сглобка сега между ГЕРБ и ПП след изборите или пък вие Възраждане направите с някой? С кого може да направите? Ние безпринципни сглобки не правим, както знаете. С кого бихте направили? С Димо Дренчев ми каза, че с ИТН и БСП сте близки. Ние имаме политики, които сме обещали на българските граждани и те заради това поредни избори те гласуват за нас. Няма да отстъпим от тях. Всяка партия, която иска да подкрепи 5 приоритета на Възраждане, е добре дошла да ни подкрепи. Ние в сглобки не влизаме, ние влизаме разговора в политики. Не е за... Подкрепят тези ваши политики, бихте направили с всеки коалиция, сглобка или както и да е? Ако подкрепят политики, ще влезем в зала и ще ги гласуваме. Ние не говорим за места, както ППДБ с ДПС и с ГЕРБ. Разделят регулаторите. Да, така че ние места в регулаторите не искаме. Никой от нас не бленува за постове в Министерски съвет, така че важното е политики и най-накрая да направим нещо за българските граждани, което да е от значение. Караколев, какво става? Здравейте, господин Методиев. Вие сега ще участвате ли в някакви листи? Сега... Почивам. Сега с Корнелия Нинова, вие двамата сте малко отхвърлени така от новото обединение. Не, никога не съм имал отношение с новото обединение. С тази мафиотска групировка, която завзе БСП, не искам да имам нищо общо. И да ме поканат, и да ме канат, и да ми предлагат... Добре, в някаква друга партия бихте ли сега участвали? Не. Довършвам мандата и после ще видим. Нали сте били в СДС и вие и Корнелия Нинова? Това са абсолютни глупости и спекулации. Не е ли вярно това нещо? Вярно, аз съм бил в СДС, но тя никога. Тя не е била. И тогава, когато Техноимпекс, тогава... Не. Спекулации, некоректни внушения, компромати, това е. Няма. Добре, нова сглобка виждате ли някъде в парламента след изборите? Не казвам, може да беше до ГЕРБ и ПП, може би други партии. Виждам, че се опитват да се преконфигурират Възраждане, ПП, ДБ, ГЕРБ, но всичко е много плаващо в момента. Караколев, какво става? Кой ще свири на парламентарното пиано, решавате вие на изборите. А кой ще управлява, ще има ли нова сглобка, това зависи от политическите лидери на партиите, които влязат в парламента. Приятели, ако ви е харесало видеото, което направихме и всички наши видеа като цяло, може да последвате канала, да се абонирате, да харесате видео, да го споделите, да влезете в новата ни телеграм група, която има долу в описанието. А ако искате да ни подкрепите, можете да станете членове на канала.